Добро утро! Добре дошли в единствената здравна телевизия, сутрешното предаване Healthy Morning. В следващите 40 минути отново ще бъдете в моята компания. Днес целият ни екип ви е подготвил изключително интересни и важни теми. Първата от тях за значението, използването, колко важни са стволовите клетки за организма и по какъв начин можем да ги използваме. За това ще говорим в първата част на предаването ни днес с госпожа Анна Костадинова, която е директор продажби в Медицински център Афродита. Здравейте! Здравейте, Неда! Благодаря, че сте при мен. Нека да кажем малко повече за Медицинския център. Той е официален представител на Future Health за България. Това е първата семейна банка в Европа, притежаваща пълна акредитация в съответствие с всички европейски директиви, която има право да извършва поръчки, тестове, изследвания, обработка, внос и износ на тъкани и на течности и на клетки. Кажете ни обаче малко повече през своя поглед, като официален представител за София на Медицински център Афродита. Малко повече история за центъра. Разбира се. Медицински център Афродита е път на отдаденост и иновации. Всъщност центърът работи за това да предоставя висок клас медицински услуги в сферата на регенеративната медицина. Начело с ръководството ни, основните наши приоритети са здравето и безопасността на всички семейства, всички наши пациенти и клиенти. Екипът ни работи за една кауза – подобряване живота на всички пациенти и клиенти на клиниката. А 2020 година Медицински център Афродита бе и отличен сред трите най-добри клиники по успеваемост на инвитро процедурите в България, а Future Health притежава 50% от пазара на съхранени стволови клетки. Всъщност, за себе си мога да кажа, че започвайки работа там, открих своето признание, защото няма нищо по-хубаво от това да оставиш следа в живота на хората. Хора, които се борят с безплодие, левкемия и различни други заболявания, за които няма друг вид лечение, освен терапии с стволови клетки. Какви са критериите, които трябва да покрие един медицински център, за да бъде акредитиран и то на европейско ниво? Различни регулиращи и регулаторни органи има, които дават съответните акредитации за цял свят, за самата държава, в която се намира всяка една от лабораториите. Future Health е първата частна акредитирана банка за съхранение на стволови клетки в Европа, като и двете лаборатории в Великобритания и Швейцария са абсолютно акредитирани. Съответно, лабораториите са собственост на Future Health. Технологиите, които се използват, трябва да са последни по иновации, за да могат да предложат качеството на услугата. Съответно, компанията е наградена от кралицата на Великобритания точно за качеството на услугите, които предлага на своите клиенти, което пък позволява тези клетки да бъдат използвани в цял свят, във всички трансплантационни центрове. Вие споменахте асистирана репродукция инвитро, но днес ще се съсредоточим конкретно върху използването на стволовите клетки, както анонсирах и в началото на предаването. Мисля, че ще бъдем полезни на нашите зрители. Разпространено ли е вече всъщност да започнем с това? Все повече хора ли прибягват до тази процедура? Наистина, все повече хора. Последните няколко години информираността за стволовите клетки е все по-голяма. Ето ни днес и тук и ние си говорим за това. Организират се различни училища за бременни, семинари, на които се обсъжда тази тема. И наистина всяко едно семейство, което очаква бъдещото си дете, трябва да помисли над това решение. Наистина да вземе едно информирано решение, защото стволови клетки могат да се съхранят само в деня на раждането с тази жизнеспособност, с каквато са клетките, които се вземат от пъпната връв и от плацентата. Всички се надяваме никога да не ни потрябва, да не ни се налага да ги използваме, но трябва да направим тази застраховка за семейството си, защото не се знае дали няма да ни се наложи да ги използваме. Да разясним какво точно означават стволовите клетки и какво е тяхното значение. Разбира се. Стволовите клетки са уникални. Те са най-малките клетки, които изгражда човешкият организъм, и казвам уникални, защото това, че могат да се трансформират, регенерират във всеки друг тип клетки, от които човешкото тяло се нуждае при нужда, е свойството им те да бъдат толкова специални. Използват се за лечение на автоимунни заболявания, онкохематологични заболявания, за изграждане на тъкани, органи, хрущяли, кожа, кости. Така че наистина приложението им е все по-голямо. Колко вида стволови клетки съществуват? По-скоро колко начина за извличане на стволовите клетки, както казвате, в деня на раждането има? По принцип,
целият ни организъм е изграден от стволови клетки, има хемопоетични, мезенхимни стволови клетки, T-cells, V-cells, амниотични клетки. Тези, които се вземат от пъпната връв и от плацентата, са хемопоетични и мезенхимни стволови клетки, които съответно могат да се използват за приложение в медицината за заболяванията, които изборих преди малко, като към момента има над 80 утвърдени терапии, за които успешно се прилагат двата вида стволови клетки, а над 650 са на етап клинични изпитвания в момента. Заболявания като диабет тип 1, паркинсон, аутизъм, за съжаление, все по-широко разпространени и към момента няма друг вид лечение, така че наистина бъдещето е в регенеративната медицина. След като има различни видове стволови клетки по начина на извличане, има ли различни заболявания, за които те са панацея и панацея ли са? Отговорът на този въпрос наистина не е категоричен. Не мога да кажа да, панацея са или не, не са панацея, защото панацея са за заболяванията, за които се третират към момента. Всички тези левкемии, болест на Ходжкин, анемия на Фанкони, това са заболявания, за които няма друг вид лечение и не е имало през годините. Така че за тях може би да, наистина, защото може би тук е момента да разкажа за една от успешните трансплантации на Future Health. Компанията отпуска стволови клетки за лечение на 16-годишен тинейджер, който страда от анемия на Фанкони. Всъщност това заболяване се характеризира с това, че организмът му не може да произвежда сам бели и червени кръвни телца. Родителите търсят донор през годините от обществена тъканна банка, но нямат успех в търсенето. Слава Богу, майката забременява втори път, ражда се момиченце и се открива изключително висока съвместимост между двете деца, така че клетките на новороденото момиченце се използват за лечение на нейния брат, който в Йордания се провежда тази терапия и Уайт, така се казва момчето, започва новия си живот след тази терапия. Как точно се съхраняват стволовите клетки? Можете ли да ни разкажете повече? Разбира се. Всъщност процедурата е изключително лесна. Семейството организира среща с нас, подписва съответните документи, даваме един колекционен кит, кутия, която семействата трябва да носят със себе си в болницата в деня на раждането. 24 часа имат спешен телефонен номер, за да имат съответно постоянен контакт с наш екип. И във всички болници имаме екипи, които да си извършат правовземането в родилна зала, което става буквално веднага след израждане на детенцето, така че абсолютно неинвазивна и безболезнена процедура. Този биологичен материал, ако няма заявено съхранение на стволови клетки, щеше да бъде изхвърлен в кофата за биологични отпадъци. Така че извлича се кръвта от пъпната връв и плацентата, срязва се около 15 см фрагмент от тъканта от дължината на пъпната връв и се изпращат в лабораторията, където вече да бъдат тествани и в последствие да бъдат съхранявани през годините, като има различни периоди 20, 25 и 30 години могат да бъдат съхранявани към момента, а в последствие вече периода може да бъде удължен в случай, че собственика детето реши да го направи. Тук предварително ми отговорихте отчасти на следващия ми въпрос. Има ли срок на годност съхранението на стволовите клетки? Казвате 20, 25, 30. Аз съм слушала и други специалисти, които обаче обясняват, че няма срок на годност. И един човек, дори на по-късна възраст, да се разболе от нещо, отново може да използва стволовите си клетки. Точно така. В повечето случаи заболяванията се развиват и на по-късен етап. Да. След 30, на 50, 60 години. Така че просто законовите наредби са първоначално родителите да подпишат този договор за някой от тези три периода. И в последствие, когато детето вече е навършило пълнолетие и договорът изтече, има възможност да го удължи безсрочно. Сами по себе си клетките нямат срок на годност, така че това е важно да се знае от семействата. Могат да бъдат съхранявани и 100 години. Вие казвате, в деня на раждане трябва да се вземе тази тъкан. В сайта ви, подготвяйки се за разговора, видях, че има няколко вида, както споменахте, начини за взимане на стволови клетки. От кръвта, от тъканта и дори от пулпата на млечния зъб. Да.
Един от тези начини ли трябва да бъде избран или родителите могат да изберат всички, как точно се случва процедурата? В деня на раждането могат да изберат да се вземе от кръвта на пъпната връв и плацентата и от тъканта на пъпната връв, които са мезенхимните клетки. В последствие, да кажем, семейство, които преди години не са знаели за тази процедура, не са взели това решение, имат възможност за така наречения втори опит. Не за двата вида стволови клетки, само за мезенхимните, които са за изграждане на тъкани и органи, но те могат да бъдат извлечени от пулпа на млечен зъб, когато детето е между 6-та и 12-та си година, започне процеса по смяна на млечни към постоянни зъбки, може да се осъществи и това съхранение. Има ли някаква разлика в качествата на стволовите клетки, взети от по различен начин? Не. Единственото е, че тези, които са от кръвта на пъпната връв и плацентата, които са хемопоетичните за лечение на автоимунни заболявания, на онкохематологични заболявания, за тях няма втори шанс. Те са просто само единствено в деня на раждането от кръвта на пъпната връв и плацентата. Споменахте в началото, че са все по-разпространени тези методи. Колко всъщност са разпространени, да говорим за територията на България? Ами, наистина няма да се обвържа с някаква определена статистика едно на колко семейства съхраняват стволови клетки, но вярвайте ми, през последните 2-3 години наистина е един бум, ако мога така да се изразя. Може би, това е лично мое обяснение, на последната година това, което се случи с COVID-19 и пандемията, с която всички се борим, накара всеки един от нас да се замисли за здравето си. Може би, ако допреди това не ни беше приоритет и беше това да мислим за това, което ни се случва в момента и за в бъдеще, каквото стане, стане. Сега все повече семейства се замислят за здравето си и предприемат тази стъпка, защото това наистина е застраховка за здравето на цялото семейство. Излизайки от конкретиката преди малко с случая с 16-годишното момче и неговата сестричка, това означава, че стволовите клетки могат да се използват и за други членове на семейството. Да. Има ли някакви ограничения обаче? Ограничения не. Точно за това казвам, че е застраховка за цялото семейство, защото родителите, децата помежду си, братя и сестри, имат изключително висока съвместимост от 25 до 83% съвместимост, което гарантира успешно използване на клетките за лечение. И в началото на нашия разговор споменах, че всъщност да търсиш донор от обществена банка е една изключително бавна, мудна и в повечето случаи неуспешна процедура, защото шансът да установим съвместимост между непознати тук в европейната раса, от която сме и ние, е по-малък от 0,01%. Така че да имаш съвместимост дори 25% с донорът на този биологичен материал е наистина изключителен успех, така че могат да се прилагат за терапии. Между другото, и в историята на Future Health, повечето от успешните трансплантации, които наблюдаваме и за които имам данни, са точно между роднини. Сигурно въпрос, който си задават много от зрителите ни, аз също се запитах. Когато използваме част от стволовите клетки, за да помогнем на роднина, например, всички ли трябва да са те или другата част се съхранява? Или зависи от състоянието, въобще как се случва? Като цяло е изключително индивидуално какво количество ще бъде необходимо за стволовите клетки, но това, което Future Health патентова съхраняване на стволовите клетки в процентно перфорирани сетове за многократни вливания, е една иновация, която по никакъв начин не трябва да бъде подценявана, защото не са магия. Не се случва процедурата с едно вливане и в рамките на следващия ден всичко да приключи успешно. Така че в повечето случаи са необходими поетапни вливания и патента, който Future Health всъщност осигурява, дава точно тази възможност да могат да се използват за няколко лечения, за поетапни вливания, без останалото количество да бъде унищожавано. След като казвате, че отново се връщам на това, че все по-разпространен е този метод, как да се избере лаборатория? Защото ние говорим за медицински център Афродита, вероятно има и други такива разпространени места. Как хората предварително да изберат, къде точно да отидат, какво точно да направят? Предварително правят ли се някакви тестове или изследвания? Изборът на тъканна банка е изключително важно решение, което семействата трябва да вземат. Може би като всеки друг избор, който правим в живота си, има различни критерии, на които трябва да наблягаме и неща, за които да внимаваме преди да подпишем договор, съответно и да изберем компания.
историята на компанията, успешно отпуснатите за терапия стволови клетки, броят съхранени клетки изобщо, акредитациите, лицензите, това са критериите, които в никакъв случай семействата не трябва да пропускат, защото те са гаранцията всъщност, че тези клетки ще бъдат съхранявани по всички световни стандарти и всеки трансплантационен център по света ще ги приеме за лечение. Няма предварителни тестове, които трябва да се правят. Всичко се случва след като биологичният материал се вземе в деня на раждането. Освен този от пъпната връв и плацентата на детенцето, вземаме на майката венозна кръв, която отново в лабораторията се подлага на тестове за наличие на спин, сифилис, различните видове хепатит, каквито са задължителните изследвания, и се използва PCR ELISA, метод, който има възможност да улови дори и инкубация на вируса, така че да можем да подсигурим на 100%, че този биологичен материал ще е качествено съхраняван. Световното присъствие на компанията също не е от по-малко значение. Future Health разполага с офиси в 94 държави по света, две напълно акредитирани лаборатории в Великобритания и Швейцария, така че семейството имат право на избор в коя от двете държави да съхранят стволовите клетки, което отново единствено само Future Health го предлага. И много важно е да споменем, че след това биологичният материал се изпраща за съхранение в една от банките в Швейцария или Англия. Точно така. Това по избор на родителите ли се случва отново? Да. Семействата избират. Оставили сме правото на избор на семействата, защото наистина между двете лаборатории няма никаква разлика. Първата е във Великобритания от 2002 година, както ви казах, първата част на акредитирана банка в Европа, и в последствие заради разширяване на дейността си компанията открива и швейцарската лаборатория, само единствено с цел на удобство на гражданите по света. Предполагам, че има много новости около тази тенденция. Вие казвате, че в последно време е много разпространена. А какви са съвременните методи? Нещо ново, което се развива? Защото вероятно това е и част от бъдещето на медицината. Можете ли да ни споделите? Да, аз наистина, ето виждам, че и вие ми повярвахте, че бъдещето е в регенеративната медицина, защото ако досега се третират 85 нелечими до момента заболявания, освен с стволови клетки, и над 650 са на етап клинични изпитвания, като диабет тип 1, например, всеки трети човек страда от... Изключително разпространени заболявания. Абсолютно, изключително разпространени заболявания. Представете си какво ще може да се третира с стволови клетки за в бъдеще. Пак ще подхвана темата за COVID-19. За съжаление, просто няма как да избегнем от нея, защото 14 месеца вече се борим с тази пандемия, която ни засегна толкова неочаквано. Толкова много хора загубиха живота си до момента и толкова много се борят за живота си в момента. Стволови клетки се използват при над 80 пациента към момента и за терапия на COVID-19 съответно, като в рамките на 7 до 14 дни голяма част от тях са дали и отрицателни тестове. Над 80 души в момента точно така правят терапия с стволови клетки, да, след като са заразени вече с COVID-19. След като са заразени, да, на етап клинични изпитвания, като идеята, целта е стволовите клетки да подсилят имунитета и да не се стигне съответно до влошаване на състоянието на заразения. Наистина по-голямата част, дори възрастни хора над 70 години, дават отрицателни тестове в рамките на 7 до 14 дни след инфузията, което смятам, че абсолютно е нещо, което не можем да пренебрегнем като информация. А какво е впечатлението ви? Има ли правени проучвания за това всъщност? Дали повечето от заболяванията, които не са на етап клинични проучвания, за които е сигурно, че стволовите клетки лекуват или влияят до някаква степен, те по-скоро генетични ли са или по-скоро са придобити? И двата вида. За съжаление, и двата вида. Тези заболявания са нещо, което може да се развие, наистина, може да носиш заболяването в себе си и да го развиеш на 60 годишна възраст, както ви казах и в началото, така че наистина не мога да вляза в рамката за това дали са придобити или са генетични, защото е много индивидуално. Да завършим с над 85 вида заболявания на имунната система, над 400 се третират с различни видове стволови клетки.
И отново да кажем, че вероятно това е революция в медицината и в бъдещето на медицината. Абсолютно. Много ви благодаря за това гостуване. Вярвам, че ще имаме и нови поводи за разговори. Видяха нашите зрители и ние на екрана доста доволни клиенти. Анна Костадинова, директор продажби в медицински център Афродита за град София, с много полезна информация за нашите зрители. Отново ви благодаря, че бяхте в студията на Healthy Morning. Ние продължаваме след малко. Останете с нас. Продължавам с думите на Томас Джеферсън. Дълг на всеки човек е да посвети определена сума от доходите си за благотворителни цели. Не случайно започвам с тази сентенция. Втората част на предаването. Как стои въпросът с дарителството в България? Дарява ли се достатъчно и говори ли се достатъчно за това? Ще говоря в следващите минути с госпожа Боряна Кирилова от Българския дарителски форум. Здравейте и добре дошли в предаването ни. Здравейте и благодаря за поканата. Членовете на Българския дарителски форум са компании и фондации, които инвестират дарителски ресурси и с това променят средата, в която живеем в период на пандемия. Случва ли се това по-често? Аз ви предлагам първо да говорим за това, случва ли се да даряваме по-често? Станахме ли по-съпричастни? Говорим извън времето на COVID или специално по-скоро... Конкретно във времето на COVID, в последната година и половина говорим. Да. Всъщност, така ние следим средата, откакто дарителския форум съществува 14 и повече години. И мога да кажа, че 2020 година е безпрецедентна в това отношение. Огромен... Размах малко патетична дума, но истински подем имаше дарителството и всъщност това не е нещо необичайно. Може би само в скоба да кажа, че винаги когато има такъв тип хуманитарни кризи, ние помним Аспарухово и наводненията във Варна, Бисер, пожара в Хитрино, земетресението в Перник, така общата логика е, че тогава винаги хората са съпричастни по един по-особен начин. Човешката трагедия им действа емоционално, искат да даряват. COVID-ситуацията в някаква степен беше близка до това, което давам като примери, но далеч повече надхвърляше като размах. И дарителската активност, и може би изобщо глобалната промяна в света. Това засегна всички сфери, всички хора, хора не само в България. И отклика беше факт, така очевиден, и като обеми средства, и като човешка съпричастност. Факт е, че анализа, който Дарителския форум прави всяка година, за 2020 практически по-често мониторирахме средата, буквално на 3 месеца и само за месеците от март до юни, за 4 месеца, са дарени около 43 милиона лева, което е, за сравнение мога да кажа, за 2019, последната от нас преди 2020 анализирана година, бяха 99 милиона за цялата година. Може да си представите каква е разликата, след като само за 4 месеца от 2020 в първата активна фаза, ако мога така да нарека, на COVID, бяха даренията, бяха 43 милиона. Тоест, ако говорим за увеличение в пари, в обеми средства, очевидно е много повече, но много често дарителството е много извън парите. Вие започнахте с хубава сентенция в началото, но всъщност това, което ние имаме като наблюдение във форума е, че е възможно и много често дори се случва някоя кауза да има нужда от друг ресурс отвъд финансовия и често той да идва толкова подходящо и толкова на време, че да е много по-удачен като подкрепа. Например, не финансова подкрепа, стоки, доброволен труд на хората, на служителите на дадена компания, експертизата на служителите на дадена компания или експертизата на хората. Изобщо, така, това, което искам да кажа, че парите са ужасно важно нещо, но не винаги точно те са точния ресурс за даряване. Ние сме говорили преди, всички знаем и призивите на здравните власти за повече доброволци в болниците, понеже казвате това, точно заради пандемията от COVID-19. Вие мерите ли и по тези критерии? Всъщност, какви са вашите данни? Защото ще говорим подробно за анализа, който правите. Българският дарителски форум съществува от 2004 година. И след като казвате, че тази година е рекордна за благотворителността у нас, какво обаче най-често се дарява и под каква форма? По-големи, по-малки дарения? Нещо промени ли се? Практически, някак си беше интересно да наблюдаваме кривата през целия този период. Говоря специално с възникване на пандемията от коронавирус, след това въвеждане на извънредното положение, динамиката, която дори до сега се случва. Но все пак, ако говорим за 2020, когато беше началото, правеше впечатление, че в първите месеци не само хората, компаниите, фондациите откликваха на най-спешните здравни нужди. И практически здравеопазването като сфера и като тема
бих казала, че безпрекословно измести всички останали. Даряваше се страшно много за животоспасяваща апаратура и за големите болници в големите градове, които първи откликваха на спешните нужди, както и за нуждите на медиците на първа линия. Защитни маски, предпазни облекла, лекарства дори. След условно казано месец и нещо, така видяхме една малко по-различна динамика. Дарителският ресурс се насочи повече към малките общински болници, тъй като техните нужди започнаха да излизат на дневен план. И така отново наблюдавахме подкрепа горе-долу за същите неща. Апаратура за болниците, лекарства, защитни средства и маски за медиците. Бих казала, че някакси третия елемент от тази крива, може би вече към май и юни, беше социалната подкрепа, защото очевидно ставаше нуждата да бъдат подпомогнати деца и семейства в риск, бедност, дори по-голям риск от изоставяне на деца, трудности в семействата, социална подкрепа за хора, в възрастни хора, в самотно живеещи, в труднодостъпни райони. Така че някак си мисля, че горе-долу това беше движението на сферите и на подкрепата съответно. Извън здравната и социалната сфера, за които говорите, имаше ли дарения и в сфери образование, култура, например? О да. Образованието също бих казала, че някакси е и по време на ковида, интересно е може би да кажем, че в спокойните години, условно казано спокойни, преди 2020-та, когато наблюдавахме средата и даренията, образованието беше последните години, може би едни 4-5, безусловно топ сфера на даренията на компании и фондации. Сега, то като че остана на второ място някак, и като казвам образование, имам специално предвид устройства, интернет устройства, компютри, айпади, заплащане дори на достъп до интернет. Всичко това, което правеше възможно онлайн образованието за децата, наистина беше също топ сфера на дарителите. Бих казала, нали, може би в трети порядък, малко след здравната и социалната, но при всички положения образованието се ползваше с изключителен интерес от страна на дарителите, да. А как се промени говоренето за благотворителността и особено в медиите? Ние правим подобно на анализа на средата за дарителство, който така доста богат е, ползваме различни инструменти, проучване на Alpha Research за индивидуалното дарителство, въпросници до компании и фундации, наши членове, в които изследваме тенденциите и начина по който даряват, данни от НАП за декларираните от физически и юридически лица към тях дарени. Затова казвам, че така той доста богат и представителен. Но наред с него правим и анализ също години наред как медиите говорят за благотворителността. Условно го наричаме медиен анализ, така че имаме наблюдени години назад за това и за това. Сега ми прави впечатление, че ни прави впечатление, че 2020 и в това беше така драстично различна. Около 105 000 публикации за благотворителността имаше само за 2020 година, сравнено с 2019, когато по спомен казвам са около 49 000. Значи над два пъти повече. И повече, да. И истината е, че вие дори по-добре от мен знаете, че някак си медиите са отражение на това, което се случва в реалността, поне в голяма степен. И всъщност няма как те да останат безучастни от разяването, новините, репортажите, да не бъдат адекватни в голяма степен на реалния живот. И всъщност, колкото повече дарителски инициативи, жестове, кампании, партньорски проекти имаше, толкова повече и медиите всъщност говореха и пишеха за това. Право, да, така пропорционално е. Добре, а като говорим за анализа, да започнем с, не знам, вие ще ни кажете, имате ли разбивка на това, кои са медиите, които повече говорят или пишат за благотворителността? Дали традиционните радио, телевизия, печат? Дали онлайн медиите? По-скоро, поне последния анализ, който с Персептика, медийната агенция, която го изготви по наша поръчка, и данните всъщност са от него, можем да кажем, че повече са публикациите в онлайн пространството. Въпросът е, че понякога това могат да бъдат онлайн сайтове на традиционни медии. Например, БНР излиза доста голям първенец в отразяване на дарителски инициативи през 2020. След това следват сайтове на ежедневници. Но така нашата логика е, че все пак Националното радио има и много регионални пунктове и кореспонденти и всъщност отразява практически новини от цяла България. При всички положения ръста беше, първо беше значителен, второ традиционно е по
силно покритието в онлайн медиите в сравнение с традиционните медии. И разбира се, тук може би трябва да кажа, че не знам дали да продължаваме да ги наричаме, но електронните медии все още имат някакви опасения, които така много ми се иска да забравят, да споменават имената на дарителите, особено на компаниите, защото в тях дали като може би лична автоцензура стои усещането, че регулаторът СЕМ санкционира, но всъщност истински... Все още ли е така? Не, не е така. И ние правим поредица от събития с Асоциация на европейските журналисти, с БАР, с БАПРА, с Асоциация рекламодателски, с комуникационни агенции, в които може би години наред разказваме за прогреса в това отношение. СЕМ има едни методически указания, които много ясно казват, че ако е част от информационното съдържание, съвсем спокойно можеш да споменеш бранда, дори е в полза на при всички положения на аудиторията и на слушателите. Така че по-скоро смятам, че това или някакво незнание от преди много време, но поне в последните години СЕМ няма нито един издаден акт за това. Самите представители на регулатора го казват и го казаха на нашата последна среща. И другото, което е може би някаква форма и на автоцензура, но това, което искам да кажа, че все пак част от обяснението, че традиционните електронни медии не споменават особено инициативи на компании или партньорски инициативи, е този страх. И въпреки това в последния медиен анализ забелязваме сериозен ръст и на все пак отразяване на корпоративни инициативи, което смятам, че страхотно бизнеса беше голяма подкрепа по време на COVID. И за отразяването на корпоративната благотворителност. Точно така, да. Да. В какъв период? Във вашия анализ прочетох, че в периода може би е нормално и логично, да. А март-април, когато беше така наречената първа вълна на COVID-19 да. У нас, има бум на публикации за благотворителност, за дарения. Малко повече да ни разкажете и след това защо според вас имаше едно затихване. Да, така е. Мисля, че логичното обяснение, че всяка една кампания, отразена в медии традиционни или онлайн, всякакви социални мрежи, сме забелязали, че има, независимо дали е кампания на организация или е кампания на физическо лице, което набира средства за лечение, каквито за жалост има много в пространството, има свой пик, който е първите, бих казала, една до две седмици след началото на кампанията, защото тогава, като че дарителите най-силно и емоционално са ангажирани с това да подкрепят каузата и така, новината им въздейства най-силно. След това има нещо като плато и след това има естествен спад. И това сме забелязали, че важи абсолютно безалтернативно за всички кампании, които се случват, включително и за такъв тип подкрепа за хуманитарни кризи, които ви изброих. Наводнения, земетресения, изобщо кампании, които... Колко дълъг обаче може да е този спад, при условие, че тема, топ тема номер едно през последните година и половина е COVID-19. Така е, и въпреки това, нали си давате сметка, може би даже не знам и по ваши реакции първоначално, дарителски ентусиазъм и не само дарителски, така личната воля и въвлеченост са много различни. Човек изпитва чувство за съпричастност, емпатичен е, силно солидарен е. Човек, говоря юридически лица, включително фундации и кампании, организират партньорски кампании, даряват средства, даряват други ресурси. В един момент това се изчерпва въпреки всичко. Тоест и финансовия ресурс се изчерпва и тази емоционална съпричастност като че ли намира и други посоки. И в този смисъл съвсем обяснимо е според мен това бурно отразяване на пандемията или на дарителската активност по време на първите месеци, което след това има съвсем естествен спад с лятото, с така лекото ограничение на случаите, с премахване на натиска върху болниците. След това традиционно ноември и декември са силни месеци за благотворителността и в самото поле, и в медийното отразяване, защото дори извън периода на COVID има силни публични кампании. Например, Българската Коледа, Дарителския форум прави едни награди, най-голям корпоративен дарител вече повече от 10 години. Те отличават бизнеси, които са социално отговорни. Правим ги в президентската институция с различни, т.е. с президента, който така, в момента е действащ в България. Така че така и тези награди в някаква степен имат сериозна история. Всъщност, обикновено последните месеци от годината винаги дарителската активност е много силна. Сега също забелязахме повишен брой на медийно внимание на публикации. Част от тях и са с негативно значение, с негативна конотация покрай скандала с Health Karma. Да, ще няма стигнем, ще стигнем да. И до там. Аз искам друго да ви попитам. Виждаме снимки в момента, вероятно това са част от благотворителните ви кампании, които организирате или по-скоро и от представянето на доклада. От различни наши инициативи. Да. Това, например, е от някои от изданията в най-голям корпоративен дарител на наградите. Просто разпознах декора на президентството.
Това е един наш проект, който има дълга история и така много силен платформа на дарителския форум и на фондация Because, DMS България. Може би сте чували платформа за набиране на средства за различни каузи. Ние и фондацията го управляваме. Също мога за него да разкажа. Интересен е механизма, интересни са тенденции. Можем да разкажем отделно и за каузите. Ще поговорим и за начина, по който се говори, защото с това започнахме. Само едно уточнение. Това, че пада интереса на медиите или по-скоро, че спада публикациите. Има флуктуации, бих казала, че... Тази крива следва ли кривата на даренията? Тоест, означава ли това, че и даренията са по-малко в периодите, в които по-малко се говори за тях? По-скоро може би обратна е логика. Като има периоди, в които има по-малък така, обем дарителство, обем във всякакъв смисъл, финансово или нефинансово, и съответно медиите като отражение на тази реалност по-малко пишат и говорят. Така че, когато нашия анализ за 2020 е готов, тъй като практически, може би през есента, грубо на тази година, 2021, ще излезе целият анализ за 2020, тъй като изчакваме данните декларирани към НАП. Тоест, дълъг процес е, затова практически чакам септември-октомври 2021, ще мониторираме цялата 2020, тогава бих имала цялата картина за тази бурна COVID година. Но по-скоро логиката е тази, да, когато процесите на дарителство са имат лек спад, съответно и медиите имат малко по-различно внимание, или мога да кажа все пак, че и медиите имат своеобразен на моменти леко отекчение, някакъв вид умора от една и съща тема. Но истински, истински мога да кажа, че така благодарна съм, защото в този период, който беше така наречената пълна вълна, много съпричастни и емпатични бяха медиите, разказваха добронамерено, тъй като ние следим тона, жанра, той също е любопитен по някакъв начин. Какъв е жанрът? Споменахте Help Karma покрай и от една страна покрай това, че се засилва благотворителността с повече позитивен тон или по-скоро негативно, има и загуба на доверие от страна на хората въобще в благотворителността и в начина, по който се говори за нея. По-скоро чисто статистически, тон е определено положителен. Изключвам някои публикации или някои сюжети, за които медиите пишат, като например дарението от менеджера на Лаутопия, което беше под условие, в което така много противоречиви реакции имаше в медиите, но в чисто етичен план имаше смут, че дарението под условие беше свързано с това служители на фирмата да имат първи достъп. И то още в началото на COVID-пандемията. Да. Или даренията от фирмата на Делян Певски Интръст, и много от медиите повдигаха въпроси за етичния аспект на дарението, доколко е дарителство и доколко е изпиране на имидж. Тоест медиите започват да стават някакси по-аналитични и критични в начин, по който отразяват дарителството, да имат сетива, да задават въпроси. Например, ен на брой поредни години, като интересен аспект от анализа излиза факта, че медиите активно пишат за дарителство на политически партии. От наша гледна точка на дарителския форум обаче е спорно дали това е дарение, защото ние смятаме за дарителство частния дарителски ресурс. Индивидуални лица, фондации, компании, еднолични търговци, но не и дарения от партии или от държавни институции, тъй като всъщност те разполагат с държавен бюджет. Така че дори медиите започнаха някакси като че да имат своеобразна чувствителност и към тази тема. И в този смисъл така мога да кажа, че дарителството беше една от топ темите в първите месеци, защото като че ли беше едно от малкото истински положителни неща, тази солидарност и емпатия си заслужаваше да бъде разказана. След като е повече положително представянето на медиите, можете ли да кажете, че аудиторията стана по-критична или пък по-благосклонна към такъв тип новини? Мисля, че аудиторията също изгражда своя чувствителност и покрай, така, може би и скандал може да наречем темата и платформата Help Karma и това, което се случи с разследването на BTV и Мария Цънцарова. И там имаше ли загуба на доверие? Поне краткосрочно. Точно това много ни притесняваше. Много ни притесняваше, тъй като сме забелязали, че при друг такъв тип дарителски скандали, ако мога да ги наръка, например, злоупотребата с Мануела, ако си спомняте, преди доста години Мануела Горсова и баща й, който така беше злоупотребил с пари за дарителство. И сме забелязали, че има отлив и дарителите някакси като че ли естествено, съвсем естествен рефлекс е тази загуба на доверие. Но сега мога да го кажа от опит през нашата платформа DMS, която управляваме. За наша огромна радост, всъщност, страшно много кампании в този период, в който се случи скандала за Help Karma, се преориентираха към DMS и получиха подкрепа, и ние
Признавам ви, че в началото направо бяхме изненадани. Разбира се, щастливо. Но по-скоро очаквахме, че ще има спад, а всъщност не. Не мога да кажа. Може би някакси самите хора, които даряват, са си изработили вътрешно устойчивост, че има смисъл да се подкрепят каузи и че при една по-внимателна проверка на организацията, на историята на организацията, при ако щете разпитване между приятели, защото дарителството става все по-популярно и все по-разнообразно и лесно като механизми, и все повече хората даряват, реално са окуражени. Това е, мисля, че всъщност позитивна новина. Тъй като имаме по-малко от минута, ми се иска да кажете съвсем накратко и за дългосрочните програми, по които работи Българския дарителски форум, да направим уточнението, че този доклад е изготвен и със съдействието на Асоциацията на европейските журналисти. Те бяха партньори в нашето публично събитие, в което представяхме, чудесни партньори доклада. Така че със сигурност продължаваме да правим този анализ, свързан с начина, по който медиите отразяват дарителството. Със сигурност правим и анализа за средата и за това как тя се развива. Ние със сигурност продължаваме да го следим. Накратко ни кажете какви програми имате от Българския дарителски форум, които са целогодишни, доколкото разбирам. Да, точно така. И бих казала, в годините се повтарят и стават все по-устойчиви. Дарителския DMS, проекта, който е свързан с възможност за дарителство онлайн и с SMS-и, заедно с фондация Бикос, който набира средства за различни каузи, все повече така има доверието на дарителите, все по-добри механизми има възможност за онлайн дарение. Една много любим проект на форума е платформа за училищно образование «Научи се да даряваш», учи децата от 1 до 12 клас, не само на принципите на дарителството и доброволчеството, но и на това как да бъдат добри граждани. Всъщност вече 5 година в различни училища в София и в България. Обявяваме конкурс за учители. Учителите така, през сайт, който ние сме адаптирали, учат децата на основните принципи на дарителството и гражданското участие. Тези награди най-голям корпоративен дарител, които поощряват бизнесите да бъдат социално отговорни, да бъдат прозрачни с устойчиви инициативи. Много мога да разказвам. Не остана достатъчно време, за да говорим и за корпоративната благотворителност и за това, което вие казахте, че върви нагоре. Много ви благодаря за това гостуване. Наистина ще имаме повод и за нови срещи, защото всичко, което казахте, е много любопитно, но не остана време за повече. Благодаря. Мерси. И това беше приятно и достатъчно. Благодаря ви. Боряна Кирилова от Българския дарителски форум беше мой гост. Това е финалът на Healthy Morning за днес. Останете с програмата на единствената здравна телевизия Code Health и до нови срещи. Довиждане!